има още по-лошо и чаша кафе. Не чаша бира. Кафе, това е по-добре. Всяко нещо е полезно при дадени обстоятелства и вредно при други. Така че, като ни напълнат главите, кое е било полезно, кое е било вредно, представете си една картина, една поляна и там една крава пасе. Никой не мъди мозък какво е полезно, какво е вредно и тя не го ледува. И мармота се вива шоколада. И всякото е хубаво. Ако обойди се да крава на него. Лилава, нали? Това трябва някой голям, някой лош човек да я направи. Ханджамилка реклама. Аз съм се замислял някой път, че по-хубаво виках си, що да не купувам. Ако на някой шоколад знаем, че в България произведен, има по-голяма вероятност да е от български някой, тогава той ще е по-хубав от милката, защото той е от немски. В България е по-благоприятно. Всичко. И млякото включително. От земята е така. Ами сега ще стигнем до някой правилен. Ма. Това е Мило Ангелче. Мило Ангелче. Я не това. Ами ако не сте ма, значи и това не е ма. ОНХ. Лак. Това много дълго е. Това лак може да не е на алгебра, е далечни. Това трябва да пише, аз пише тази оценки графа. А дето наподобява влиянието на общицата. Колко ли ще списи? 20 лет? Там, да. Я да видим. Капек някъде ли са? С колега трябва човек. Колега беше в това. Не се подписаха без да върнем, без да помогнем. Виждате ли кога света ще стане по-добър? Когато човек и не помисля да говори неща, които не са благоприятни. Разбрахте ли? Да, добре, как да те знае. На мен ми прави впечатление. Всичко не е ясно. Всяко нещо, което да го кажеш, трябва да го обмислиш. Ти обмислиш ли? 3 пъти. Един път бери, да? Ама като го обмисляш, то зависи, вече засяга основните програми, които са в мозъка. Защото съобразно тя е Лорцик, всяко. Ама там може да се едни и други. Вижте. Ще грабне нещо, обмисля. Операционна система се също. Видиш става. Само, че има и някои полицаи, които обмислят. Казва така, защо са ме сложили тук, след като аз виждам как и тия цигани крадат, а пък началник един ми казва да ги арестувам, да ги карам. И ако е честен, напуска. Много полицаи сега напускат. Напуска заради ниското заплащане, не заради. Не. Честните напускат. Това става много. Честните. Много честни митничари ги изгодят. Те някои ще напуснат? Ето честни митничари няма. Има. Има го. Ако няма нито един честен митничар, то митницата ще се провали за бройни часове. Това е служба цяло. Той за да стане митничар трябва да е честен. Не е верно. Не. Нищо не може да съществува без да е съчетание, ако е съчетание само на неблагоприятни неща. Няма как. Трябва да има и добри неща, нещо на живота е положителна висока. Така е напред. Мислете, ще видите, че е така. Благоприятното и неблагоприятното се компенсират, доброто и злото също. Нито едно от тях не надделява. И ето, това дето ви казах, то беше пример. Така известният Алексей Мересев е запушил картечница с тялото си и той е герой. А пък сега един ще се взривил в един камион, го вика, ти си терорист. Да, ама американският войник, който пуска 900 кг бомба, той който от самолет. И той не е толкова. Той си е на страна. Той е бил герой. Що да е герой? Той е същия убиец. Даже по-лошо.
Онзи поне убива и себе си. Ти малко, за я за много убия. Човек с тялото си да спре картечница. Трудна работа. Въпроси чак, къде се смутява. То за момент, през това време те обикалят фаш от него. Може да спре на секунда. Един куршум, като спреш, един за 5 няма да бъде убит. И има ли... 12 мм картечница. Той знае, че като спреш куршума и те го убият, после той дете е убил, ще ражда, ще му бъдеш син. Пък иначе ти трябва да се грижи. И философа е тази. И тогава го правиха за родено, за Сталин. Винаги Сталин споменава. Така съм да спомена. Някой да изкарва лош, друг добър, само никой не знае. Никой не знае. Защо Сталин не е избягал от Москва? Нали ще е превземат. Те са били на 10, на 20 км са били. Стрелали се изправили. Защо не е отишъл негде други? Ама само шофьорите не е държал до сега. За родина да стане. Тогава, както сега се изяснява, даже тогава по филмите, той се е допитал, включително и до една жена по това нещо. Това в някакво село, майка е още жива. Просто сега се нещо да кажем. Тя му казва, там ще си се разсъзва. Няма да взема Даде, на наша слишката даде ли? Това обяснимо ли е? Питайте кой дори да е военен. Когато врагът е на 20 км и всеки момент да чака да превземе града, ти да направиш парад на открито с войската си. Нали могат да дойдат и да унищожат всичко и те включително. Що го е направил тогава? Там може да бъде. Защото участва Нали трябва да има не само разбери с вест, какви страдат и ги искала много. Не, аз си. А защо немци тогава не са бомбардирали манифестация? Важно е, че Русия спират немците. А има и други неща. Защо в деня на атаката температурите са след 20 градуса по-ниски? От минус 20 стане минус 40. И тогава Защо? Тогава сутринта немци не могат да се запалят танкове. Руските танкове ги запалят. Няма нужда. Също и друго са ми разправили. През зимата немци и танкове не готови. Значи, като навали сняг и като бие вятър отпред на огледал, това не погледа вътре танкист, той не може да го управлява. Пък руснаците танковете имали 2 стъкла и по средата един рил там. Тук и снега. Давай, и това да друго сетили. Намерете някой, който може да ви обясни защо руснаците пият водка. Намерете някой. Усмихни се. Няма да намерите. Аз мога да ви кажа. То няма да е истинско. Аз така съм чувал. За да издаване на висшите температури на... Всичко, което се чува да се приказва истина. Не всичко е чисто монетено. А как да различим дали е истина или не? По формула. С формулата А по Б на квадрат. Пак нищо не съм Това е формула, не се отнася за това. Само? Да, но математиката може да Какви го те имаме? Тя може да докаже. Сметката. Обаче Бел, доказателство да, и от системата, после на тя. Няма. не е абсолютно. Да докажем, що руснаците пият, не може да се докаже. Аксиома. Ма са хубави хора, така сега. Ма той е аксиома, няма смисъл от доказване. А вярно е, че са мазали паста с дървена пили и да ги плащал по-бързо. Всякакви работи, Чувал съм такива. могат да се притисват в една нация има всякакви. Но много от вас ще дойдат до това, че трябва да... Усмихнете се. Защото сега го махна. Развейте книжките. Има верни студенти. Искам я. Чай. Айде видим на такива. Отворите на пул. Живот и здраве. Ето ги статистиците. Честито на спечели. Как няма да дойде заради вас, ще го направим, пак ще го дойде. Не ще ви проверя.
Благодаря.